Здравейте и добре дошли в новия епизод на подкаста. Днес съм особено развълнуван, тъй като ще имаме възможност да научим повече за личната история на човек, който е почнал буквално от нулата в гараж, преустроен като офис и имал възможност да изкачи всички стъпалца или много стъпала в развитието си като предприемач. Бях много впечатлен от различните етапи, в които е преминал и като предприемач, и като инвеститор, и като консултант, собственик на агенция за недвижими имоти, и като кредитен консултант дори. Включително и като човек с опит в управлението на имоти. За мен е удоволствие да представя Константин Шукеров, собственик на Дом Имоти. Здравей, Коце, добре дошъл. Здравей, Митко, благодаря за поканата, добре заварял. Спомням си, че си ме разказвал как си започнал буквално от нищото. Можеш ли в рамките на 2-3 минути така да направиш едно кратко представяне, в последствие ще имаме възможност и в другото видео да чуем повече за историята. Добре, 2-3 минутки във връзка как съм започнал бизнес с имоти. Как си започнал бизнес с имоти, даже може едно-две изречения да кажеш какво преди това си правил. Сега първо да се представя. Аз съм Коцето Шукеров, роден съм в Бургас, икономист съм по професия, работил съм дълги години в бюджетния отдел в Нефтохим, над 10 години. През това време съм си мислил винаги за сделки с имоти, със сигурност. След това съм работил в Бургас, Експресбанк, менеджер жилищно кредитиране до регион Сливен. Реших, че вече искам да правя собствен бизнес, да открия офис. Станах тогава партньор на Кредит Център за банково кредитно консултиране и застрахователен брокер Велма Брокерс. В едно малко офис, всъщност преустроен гараж в Бургас на центъра до концертната зала, преустроен гараж в малък офис и дори помня, че първото ми лого беше жилищен център. Всъщност кредити и застраховки и сделки с недвижими имоти на мои близки и познати. Когато почна кризата 2008-2009 година, помня как ми се обадиха от Пощенска банка и ми казаха, Коци, повече не карай клиенти за панелки, не финансирани панелки, ако финансираме 60%, а сега знаем какъв е ума на финансирането и на купуването. И тогава реших да се присъединя към някой по-голяма фирма с по-голям опит в сделките с имоти. И от аз бях малка фирма с 2-3 колеги. Купих франчайз правата на една от българските големи компании тогава Адрес, както и сега. И в продължение на 3 години бях техен партньор за Бургас. След което разбрах, че не съм усвоил всичкото ноу-хау, което ми е необходимо на мене. И така станах франчайз партньор на една от най-големите международни компании, това е Ера. И в продължение на повече от 4 години бях техен партньор за Бургас. Когато започнах, бях 6-ти офис, след това станаха 22. Имах ангажимент в съвета на директорите на Ера България да ходя по офис, да ги развивам, да правя тренинги, обучения. Накратко, това е моят опит в сделките с имоти. Да, т.е. ти си имал някакъв натрупан опит, който е бил свързан вече с предишният ти франчайз, нали? И т.е. искам да кажа, бързо са ти оценили качествата и са те пуснали това да обучаваш екипи. Когато един човек е минал един франчайз и преди да се присъедини към втория франчайз, знае какво иска. Да. Поне не съм чул в момента за Бургас региона някой да е минал 2 франчайз, дори аз съм и трети. Купен една фирма Домика, там разбира се е лоша сделка, там съм на 70 хиляди на загуба, де се каза 2 години. Но то в бизнеса няма само хубави неща, някой път има и така и някои други минуси. В крайна сметка и аз съм доста шамар. И от сделки, и от лоши сделки, и от лични сделки. Добре. В последствие, след Ера, какво се случи? След като приключих договор с Ера, де-факто продължих като моя си агенция, Дом Имоти, сайта ни е Dom.bg с 2 пъти dom.bg. Започнах да следя други бизнес модели на развитие. Дори се радвам, че така успях да се добера до някои коучинги, започнах да ходя на семинари, на обучение, на съвсем друг тип мироглед ми се отвори.
започнах да изучавам друг вид бизнес модел като система, как се организира офиса. Отдигането на телефона, кой поема клиента, как се разпределят комисионните, начин на заплащане, мотивация на брокерите. Имах един така приятел, Макс Маршал се казва, още ми е близък. С него, примерно, той руско говорящ. Ходих в Украйна, Санкт-Петербург, Латвия. Участвал съм на такива конференции, където съм гледал да се развивам постоянно в тая връзка. Дори наскоро, където ние се запознахме, бяхме на workshop на Марко Робинсън. В момента съм се записал за едногодишния му тренинг. Искам да науча повече за инвестиции, за финанси. Така, постоянно нещо правя да се развивам. И правя нещо допълнително, освен основния бизнес, свързан с сделки с имоти. Ясно. И в последствие успя да развиеш тая агенция. Да, това вече го правя 17 години. 17 години. От 15 съм в един и същи офис, Цар Симеон 61 партер. Дори днеска влезе един клиент, казва, вас въздам още като бяхте адрес франчайз. Така че имам така и хубави спомени преди 10 години. Добре, 17 години. Кое беше нещото, което те задържа? Откъде всъщност дойде интересът ти към имоти? Към имотите? Принципно мене винаги съм влечали имотите. Още докато работя в Нефтохим, винаги на мои познати, приятели, на колеги ходих, издирах имоти от АО Бургас. Представях се като и клиент, хора съм погледи. Нали, това ме влечало винаги. И съм бил убеден, че ако това се занимавам, ще бъда успешен на 100%. Това така ме е стояло винаги в мен, но трябваше да минат 15 години. Всъщност аз започнах да занимавам с бизнес имоти, като направих 35 години. 35? Да. Като навърших 35, тогава се отворих моя агенция за имоти. До тогава, нали, съм бил служител. Помниш ли първия си клиент? Някоя интересна история, свързана с него? Истории с клиенти много. Мога много да изкарвам, много да разказвам за, особено покрай сделки с имоти. Така, първият ми клиент, това са едни мои две близки, майка и дъщеря. Точно бяхме отворили така малката агенция за имоти и те ме знаят от това, че правихме преди това един одит на едно предприятие в Несебър, Стария град Несебър. Там акционерите получиха ни доста добри суми като сделка. И също те ме помолиха, където живеят, в Бургас центъра. Разбрали се, че се продава апартамента над техния, където те живеят. Да имаш една къщичка във двора. Искат да направя така, да не разбере съседа, с които не са в добри отношения въобще, че те са купувачите. И казаха, възлагаме ти да бъдеш нашия консултант, нашия брокер, ще ти платим комисионно за това нещо. Дори тогава, по това време, нямаше протоколи за огледи, договор за посредничество, разбрахме се на комисионна там, може би беше около 2-3 хиляди евро. И де-факто аз отидах, намерих клиента, появих се като купувач. После му казах, то така стана, че също като купуват идеално части от двор, трябва да попиташ със собственик в сградата и стана така, че му предлагам ти да попитам някой от сериите, дали не иска той да купи на тези моите условия, които са по сделката, и клиенти бяха много доволни. Това ми са мои близки майка и дъщеря. Още ме търсят, после си купиха друг имот в Черноморец, там съм я консултирал. Така че това е една от първите сделки, така помня в една пицария Златна Елена отидахме, да ми благодарят, че са успяли да си поръдат, всъщност да изкарат този техен собственик. Ясно, да. Нали, и да им е по-спокоен живота. Всъщност, тук е място ако можеш да разкажеш малко повече как ти виждаш самия бизнес, какво всъщност правиш. Продаваш ли, решения ли предлагаш, проблеми ли решаваш? В случая специално реших проблем, огромен проблем на майката, която живее с собственик, с който нямат никаква комуникация, постоянно са в напрежение. Дали, но така, аз съм човек, който принципно, когато мисля това и говори, гледам честност, коректност. Така като тръгвам от Бургас за София, никой през Варна за по-направо, ако ме разбираш. Да. В нашата професия трябва наистина човек да е честен, коректен, да се казва всичко в реалност на клиент, защото ние наистина помагаме. На човек така през живота може да се налага 2-3 пъти да продаде да купи имот. Доказано, че между 12 и 14 години се сменя жилището. В момента на времето не беше така. Преди около 20 години. Така че професията ни е доста интересна, ангажираща, трябва да е отговорен човека, да има компетенциите, нужните знания, много неща са. Помниш ли момента, в който ти се е наложило вече да развиваш екип и е трябвало, нали,
първият служител, или ако говорим на ниво франчайз на собствената ти агенция, как си го намерил, как се е случило, колко бързо сте си спечелили доверието? Принципно, когато използваш модел на франчайз, все пак там използваш някакви стъпки, въвеждане, нали, въвеждата програма. Има супервайзор, който отговаря конкретно за дадени региони, за дадения офис и те ти помагат. Нали, но има и условия, примерно минимум 6 брокера, какъв капитал трябва да участваш. Нали, особено е, нали, всяка фирма си има нейна стратегия за подбор и за създаване на екип. Минимум 6 брокера. И по принцип, за да тръгне на агенция успешна, трябва да са минимум 6 брокера. В момента се наблюдава повечето агенции малки, са може би между 3 и 4 брокера. Вече има и семейни фирми с по 2-3 брокера. Въпросът е, че когато е по-голяма агенцията, като някои от българските агенции, големите, техният фокус не е толкова, поне според мен, до личното обслужване, масово, много брокери, от тия брокери да останат някакви качествени брокери, те да се докарат контактната клиентска база, за да могат после другите колеги да работят с тях. Поне моето усещане за град Бургас по този начин. Ясно, да. Това е особен вид. Ние сме малка агенция, дето се казва бутикова агенция, правим лично отношение на клиента, повече пъти клиента и продава с нас, и купува с нас, да, това е връща се при нас. Това е опцията, в която клиента може да работи с личен брокер, да бъде защитен в много по-голяма степен, отколкото ако разчита на брокера на продавача или купувача. Освен това е доказано, че всяка втора сделка с един и същи клиент е по-доходоносна и по-бърза. Знам, че има така една интересна история във връзка с това как се намерил супервайзора за Варна, за този обект. Правилно ли го нарича? Супервайзор или по-скоро? Преди 5 години, когато прекратих договор с ЕРА, в началото на 5-та година, то почна и COVID-кризата тогава. И аз бях решил да добавя някакъв бизнес, който така да се разработи. Между другото, докато няма много сделки с имоти, ние бяхме затворени, правихме ние онлайн обучение между офисите във Варна, Бургас и София с колеги от агенциите. Правихме така наречени ролеви игри. Аз бях така водиш, да заедно с колежката Данила Грозова от Веда имоти, Софийска агенция. И започнах да обикалям всички мандри в България по препоръка. Като най-вече ходих в Родопите, тъй като моя род е оттам, баща ми е от Девен, рода ми от Момчиловци, нали, рода Шукерови там е известен. И даже скупих Discovery единичка джипка, ходих по планините да подбирам най-доброто качествено като млечни продукти. Направихме такъв магазин в Бургас, който между другото го затворихме на 9-ти месец. Каза, че не е толкова лесно. Да. И в тази моя обиколка, докато ходих във Варна, там да правя мрежи и магазини, правих проучване на магазини, се запознах в една скарница с един така интересен мъж, Антон, Тони. Това е моят партньор, който е в Варненския офис преди 5 години. Нали, офис Варна на Дом имоти, на Мари Луиза 15. De facto той продаваше неща в една сладкарничка, аз влязах като клиент, харесах го, почнах всеки път като хора в Варна да отивам в тази сладкарница, по-голям от мен като възраст, но видях, че има много добри търговски умения. И му казах, той не дай да направим една агенция, да мерим на офис и така малко на 6-ти месец отворихме офис. Офис е успешен, имаме добри сделки, работим с колеги и мога да кажа, че така Тони е доста доволен, както и аз. Дори наскоро ми каза, как да познах преди 20 години. Така че... все пак не е било от пръв поглед, как се казва, минали са няколко месеца, почнали сте да говорите. Вероятно той не е бил сигурен, но ти си го убедил. Не беше сигурен, нали, аз така мога да убеждавам. Освен това, когато съм минал 2 франджа и съм ходил така на доста обучение по какви ли не теми свързани с имоти и личностно развитие, мога така много лесно да обуча и да въведа някой в този бизнес. Защото мога да концентрирам всичко в, не да кажем в 4 седмици, а примерно в 2 седмици да покажа основното. И това има влече, да обучавам колеги, брокери. Всъщност и там има елемент на да се довери човека, нали, да избере теб и така нататък, като партньор, нали, като работодател, ако е... Не сме партньори, освен това опитът също е важен. Нали, много е важно, когато приемеш някой за твой ментор, така да му се довериш. Ето, примерно в момента аз слушам workshopите на сър Марко Робинсън
това, което той ни го дава, аз му се доверявам, защото искам да попия и да стана така, да усвоя по-голяма материя, както той ни е преподава на нас. Във връзка с инвестиции, в чужбина, в България, на тема възвръщаемост. Това ми е интересно. Мен трябва в един момент да се довериш на той, който си го приел за твой ментор. Това е едно от въздушните условия. Съгласен съм напълно. А замисля ли се как ти самия създаваш доверие в хората, с които работиш? Аз самия съм човек, който се доверява, принципно. Може би това не е много добре, нали? Но така аз самия се доверявам. Надявам се, че с моята така откровеност и честност усреща човека също така на една чистота резолираме и успявам да ги предразположа, да им обясня по техен език да разберат тънкостите, това, което правим, особено като свързано с кредитиране, с някакъв казус конкретен. В крайна сметка има елемент и то особено голям елемент на образование, за да може човека да вземе по-информиран избор. Нали така? Така е, да. Много често ние като консултанти, като брокери, трябва да си образоваме нашия клиент, продавач или купувач, да му кажем важните неща, през които той преминава и всъщност да реши дали иска да работи с нас или иска да работи самостоятелно. Нали? Аз винаги съветвам в нашия бранш да се работи с консултант. Дори на визитката ми в момента на гърба, може би от 4 години, имаме така едно слоганче, пише по-добре консултант сделка, отколкото адвокат и лекар след това. Това де факто се го откарнах от едно обучение в Санкт-Петербург преди 6-7 години. Лучше брокер сделка, чем адвокат и врач после. Така че това зависи във всяка професия, дали? И така, даже като замисля, моите грешки, които са били в сделките си, моите въобще от неправилен подход, е бил точно това, че не съм ползвал консултант или правилният консултант, който да ми даде нужната информация. Абсолютно съм съгласен с това, което каза, но въпреки всичко съм забелязал, че остава голям процент на хората, които избират сами така да минат през отделните етапи. Ако започне човек да продава сам, със сигурност цената му пада повече, отколкото би взимал от реална пазарна стойност и да се плати една 3% бездействие на брокер. Това е доказано глобално. Не винаги това може да го обясниш на крайния клиент в момента. Ако един продавач ползва един консултант, който му обясни кой има потенциалния купувач, обикновено където се продава един имот, потенциалният купувач може да е съсед, може да е роднина, може да е комши от другия блок. Обикновено той купува или на най-висока цена, или най-ниска цена. Но той това не може да го разбере, че губи пари. Трябва да му го обясним с пример, да му кажа защо е така. И това все пак си е маркетинг. Нали? Трябва да седнем, да му обясня, да му кажа какво ще направим за него, какви действия ще направим, дали се скрива офертата, дали не се скрива от крайния клиент. Това всичко зависи колко така не се доверява и самия клиент да работи с нас. Реално сме към края на нашия разговор, но ми се иска да минем през такива определящи моменти, в които си научил важни уроци и които са ти помогнали да вземеш решения, свързани с стратегията на развитие. Има ли такива моменти, да кажем около пандемията или преди това, след това, които са ти по някакъв начин спестили и време, и средства, и неща, които в днешно време дори предаваш като уроци към хора, които имат по-малко опит? Да, и аз може би като повечето агенции съм правил грешки най-вероятно. Една от грешките ми е, може би, така, че не бях усвоил начина да задържа консултантни брокери. Всъщност, никой не беше обучил на това нещо. Това се го читам като моя грешка. Нашия офис беше с 10 човека, 11, по-останахме 19 човека по едно време. Бях вземал втори бек офис, 2 коли, 19 офис, там където бяхме по-рано. Бях вземал на 20 метра, над нотариуса един цял етаж. Отделно това не беше само за срещи, когато имаш 19 брокера, няма как в един фронт офис да се съберат. Това постоянно с сделки, срещи, разговори. Де факто мога да създам брокер, дето се казва в бял лист, да го създам, да стане успешен брокер, но трябва да има система да го задържиш. Не е само грамоти, тимбилдинг, ръкопляскания, статуетки. На това нещо не го бях усвоил. И вече виждам, и откакто пък смених и всъщност прекратих втория страничен договор, започнах да се услушам и оглеждам за друг тип модели на поведение.
въобще като бизнес модел на работа в офиса, свързано е най-вече с заплащане на брокерите. За съжаление, колкото и да сме си симпатични, в един момент в брокера пуска на сълза, който се благодаряте, ти ме научи от нулата, 3 години, добит диаманта, просто отивам в една друга фирма да му дошлифова, защото получавам 20% отгоре върху комисионната. Или плащат са ми найми и заплати, на минус са били мои брокери, само да ги издържа, виждам, че имат качества, но в един момент, точно както се казва, става въпрос за пари. И имам така още мои близки, за които така тъжа, че не са в моя екип в момента. Да. Които са хънтнати от други агенции. За съжаление, и го матаем в нашия бранш. Мислиш ли за стратегия, как може това нещо да се подобри във времето? По принцип? Вероятно има, но до някъде пък, когато е човек с по-малко брокери, започва да се задават други въпроси. При нас, вече аз самия лично за мене, примерно в момента екипа сме 4-5 човека, започнах да се развивам в малко по-друг тип насока в сделките с имоти. Освен, че правим сделки с имоти, ето партньорски офис във Варна, управлявам един комплекс на сетивласт на Елените, на първа линия море, то е само лятно време. Там съм го взел под наем дългосрочно, го отдавам краткосрочно, имам си екип 5 човека, имам и къща за гости в Черноморец, управлявам в Синеморец, една сграда взел съм на 14, довършвам до 16, продал съм и оставал съм си апартаменти. Така че вече човек започва да вижда други ниши, където може да се разви и в крайна сметка важно това да ти харесва. Офиса си работи, върви си, имаме си сделки, имаме си доволни клиенти, имаме добри сделки, но така съм заложил на още няколко пера. Звучи доста интересно. Имам 3 построени къщи, 3 продадени къщи в Банево до Бургас. Така че в един момент човек нещо друго вижда и добавя към бизнеса. Дето се казва, всяко зло с добро. Да. От гледната точка на инвеститор, изградил ли се вече представа и опит? На база на опита, любима инвеститорска стратегия? Принципно, аз това се записах и както при малко ти казах на този workshop с сър Марка Робинсън. Българ Капитал бяха направили един така семинар голям, много интересен. Така ден беше с тях. Де факто аз това го правя постоянно, но някакси ми се ще да ми е по-концентрирано. Защото аз винаги при мен трябва да имам някой, който така да ми я водиш, да е по-добър от мен, аз да го следвам, да мога да стана успешен колкото е той. Даже в франчайз системите, които съм работил винаги си имах един офис, който се стремях да стана по-добър от него. Това е нещо, което така ме мотивира и ми дава някаква сила и енергия. Следял си го в добрия смисъл на думата. Всички сме чели... Изучавал си го. Да, всички сме чели Киосаки, на времето се записах и на Cashflow клуб. Имахме в Бургас такъв създаден клуб. Потоци пари, книгата Богат татко, беден татко, потоците как са... но не всяко нещо може да го положи в България. От тази гледна точка, но се радвам, че все пак от 10 години сам има такава литература, има доста информация в интернет и човек може да се разви доста добре в инвестиционната стратегия, свързано с имоти. Звучи супер. Исках да те питам, какъв съвет би дал на човек, който иска да започне да се занимава с имоти, да инвестира, но няма достъп до средства и няма спестявания, с които да започне? Сега, ако трябва така набързо, така да кажа, всъщност той първо трябва да придоби някакъв опит в сделките с имоти. Трябва да започне някъде да работи като консултант. Добре да си избере фирма или, както казах, ментор или агенция, където той това нещо трябва да го усвои. И в процес на усвояване той ще види много възможности, как самият той може да се развие. Защото не винаги всичко е свързано с банков кредит. Примерно, когато аз купувах сградата в Синеморец, на 14, де факто това не е станал въпрос, там бях като брокер. Недовършена сграда, имаше ни клиенти от София, които искат да я купят, разбраха, че Акт 16 се забави, банката, която ще да им финансира сделката, им казва, ще финансираме с Акт 16 и се отказах от сделката. И аз всъщност видях възможност, влязах вместо тях, но се договорих разсрочено плащане на дължимите суми. Бях с направо сметка с лични средства, продадах имоти, разбира се, къща, продадах офис, продадах тия пари да ги вкарам в тази сграда и когато почнах да продавам апартаменти в сградата, де факто взех да погасявам пък дълга към собствениците. Така че там съм започнал почти с нулата, като пари. Всичко е въпрос на стратегия и някой да ти даде правилния съвет, какво трябва да направиш.
не винаги е необходимо да имаш сумата. Да. Гъвкавост. Звучи като страхотна сделка. Аз бих те питал, един от последните въпроси, какво би казал на 20 годишния Константин, ако имаш... Намери се. Какво бих казал? Първо, сега като се замисля, защото вече съм малко над 50, на 20 годишния Константин бих го посветил следното нещо. Аз тогава, като бях 20 годишен, тренирах бойни изкуства, йога. Това нещо да си остане вечно, завинаги. Да няма спиране на това нещо. Тъй като с времето, с годините, навика малко поизчезва. Някои неща си мислим, че може да ги правим и ги умеем, пък то не е точно така. Така че не трябва да се спират точно спорта, нали, това, което нас наподдържа като физически. Другото, което е в момента 20 годишните, в момента казвам коя, имат голяма възможност да напреднат бързо, ако е в бранша за сделки с недвижими имоти, в самите инвестиции. Има толкова много информация, workshop, материали безплатни в интернет, фирми, които това го дават дълбоко и развитие като агенции. На време това го нямаше. Това е от преди 10 на години на пазара това нещо. И най-вече да ни чакат като мене 15 години, да стават на 35 години, тогава да правят първата крачка. Да правете по-рано. По-рано е, професията ни е прекрасна, с много възможности за изява и за реализация. В много направления в сферата на имотите. Управление, менеджмент, сделки с имоти, инвестиции, много неща са. Супер, да. Само трябва и желание да има и отношение. Да, разбира се. С което ти реално се започна още от 20 нещо годишен, доколкото разбирам. И хъс за работа. Ти не каза дали е имало някаква история, която е примерно 10-ти, там 12-ти клас, не знам кога, която за първи път ти си осъзнал потенциала на имотите. Не знам кога си бил 10-ти клас, може и преди 89-та да е било, но... Трябва да смятам сега. Да. Да, може би не е било, когато съм бил ученик, а когато съм бил студент. Тогава, де факто, имах един усет, бях купил една къща в Банио с банков кредит. След това стана така, че продадах с много добра горница, после купих на същата улица с един парцел, разделил го с друга стара къща, без никъде да съм чел, никой да не ми е казал, това някакси като усет го бях направил, това и се получи една разлика в цените. Без да си играл Монополи? Да, имах един апартамент и чаках да скочат цените, тогава да продавам апартамента, да погася кредита, но това съм го правил и така просто като инстинкт някакъв. Да. Супер, аз ще се радвам да акцентираме, като снимаме следващия епизод в бъдеще, повече на тези истории. Да, с удоволствие. Също така, сградата в Синеморец. Там може и отделен епизод само за това. Много интересно там сградата като сделка, като локация, като позиция. Може би се струва да се разгледа в детайли сделката, тъй като тези самите тънкости са доста интересни. Да, така е. За мен беше удоволствие да запишем този разговор. Също за мен. И пожелавам успех на цялата компания и всичко най-добро. Благодаря ти. Благодаря ти, Митко, и аз. И до нови срещи. Всичко добро ти желая. Всичко добро. Благодаря ти.